Парирай предната му ръка, парирай я. Навътре. Да пусне ляв прав навътре. Добре. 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 Близък бой. Докарай го до близък бой. И с би. Дай, близък бой. Добре. Чакай. Добре. Двоен ляв. Четири. Въпъркът, круше, въпъркът. Добре. Те се напред ляво, дясно круше. Лявата ми. Така, едно круше. Движи са. Добре. Десен долу. Да, и дясна болта. Дай, десен. Ляв горе, десен долу. Добре. Долу, ляв долу, десен горе. Десен ляво круше. Десен. Добре. Break. Step back. Fight. Ляв горе, десен долу и стигаш десен ляво ще. Да. Ляв горе, десен долу, десен горе. Дай. Въпъркът си долу, да знаеш. Да. И круше горе. Въпъркът круше, отклон круше долу. Въпъркът круше, отклон въпъркът долу. Ляв десен. Да. Айде 30 секунди ще ги сбуташ, 20 секунди, давай. Надсни го, така. Дай пак. 4, край всичко. Не остана време. Айде рунда на живота, айде. Дай. Пърляй всичко, няма време. Лява.